Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как работи един от нашите дифузери. Това е модел Ethereum 500. Когато отворим кутията, ще намерим книжка с инструкции и гаранционната карта за 2 години гаранция. Ето така изглежда нашия дифузер. Вътре намираме измерителна чашка за вода. Ето това е супер сладко малко дистанционно, с което може да управляваме дифузера. И кабелчето, с което ще го включим. Наливаме малко вода в дифузера. Избираме любимите си етерични масла. Аз имам няколко. За днес избрах лавандула и лимон. Тук ви показвам как изглежда самото шишенце. Слагаме си няколко капки от едното и от другото. И сме готови да включваме. Поставям капака. Взимам си дистанционното и натискам on. И също така натискам на Light и дифузера ни светва. Тук ви показвам как работи и че можете да сменяте цветовете с копчета, които се намират върху него. Когато водата свърши, той ще се изключи сам. Този дифузер, както всички останали наши модели дифузери и етерични масла, можете да намерите на ethereum.com.